Здравейте отново, дами и господа, в студиото ни вече е известният психиатър Богослав Министър в две служебни правителства, а вече и депутат в Европейския парламент професор Бранимир Китов. Кога да очакваме вашата среща с Лоренцо Канелони? Остават няколко дни до вътрешните избори. И защо, мишленце, бившия премиер на Италия е получил инфаркт и лежи гол в спалнята ни? Не знам. Не познаваш Бранимир. Не знаеш на какво е способен. Какво прави това нещо тук? Дошъл съм за едни къси пари. Ще ми даваш колкото пари искам и когато поискам. Предполагам! Европа! На вечно живите приятели! Тук е забранено. Но кой да подозира, че това съвсем не е финала на трагедията? Ти си луд. Аз съм психиатър, как може да съм луд?